Добре дошли на Държавното първенство по силов многобой. Момчетата се превръщат в мъже. Мъжът се превръща в Iron Man. Iron Man се превръща в шампион. Няма ограничения. Ние сме най-завладяващата лига. 12 кръга, 12 града, 12 битки. Всичко това има цена. Болка, постоянство, дисциплина. За да станеш най-силният мъж, за да се докажеш пред себе си, Държавното първенство по силов многобой по БНТ HD. Вие гледате четвърти кръг от открито държавно първенство по силов многобой. Състезанието се състоя в традиционния ни град домакин Приморско. Екстремната надпревара се проведе по покана и под патронажа на кмета на община Приморско, доктор Димитър Германов. Както знаете, и това състезание е част от кампанията Силните срещу дрогата. В състезанието взеха 7 атлета, като специално за състезанието пристигна един от най-силните румънски атлети Рамон Касагранда, а Молдова беше представена от Стефан Рошка. Така че ни очаква едно доста силно и успорвано състезание, където нашите момчета имат сериозно предизвикателство в лицето на колегите си от съседните ни страни. Искам да поканя заместник кмета на община Приморско, а именно госпожа Захарина Лечева, да открие това невероятно състезание. Аплодисменти на господа за госпожа Лечева. Здравейте на всички жители и гости на община Приморско. Днес се радвам, че може да открием такова състезание на силовите атлети, които ще покажат сила и мускули. Желаем ви успех и да победи най-добрия. Аплодисменти, благодаря за невероятното откриване. Още веднъж горни аплодисменти за тези невероятни 7 момчета. Първото упражнение в днешното състезание ще е теглене на камион 18 тона за 20 метра. Доста сериозно предизвикателство отново. Теглене на 18 тонен пожарен автомобил, който, за да затрудним допълнително състезателите, е пълен и с 4 тона вода. Стефан Рошка от Молдова, 24 годишен, 92 кг, 1,88 е висок Стефан. Много опитен и силен състезател, въпреки по-ниското си лично тегло. Доста сериозен проблем ще имат нашите състезатели с него. Един от най-добрите молдовски състезатели Стефан. Много мощно и технически правилно тръгва. Хубаво напъна камиона, използвайки собствената си тежест. Много бърз старт за Стефан Рошка. Добра ли нейна скорост? Определено доста ще дигне летвата пред следващите състезатели. Обърка се обаче към края. Започна да го влачи тежестта в различни посоки, което определено ще го забави. 32 секунди, 91 стотни за Стефан Рошка. Добро тегнане направи Стефан. Втори на старт е Юрий Божанов, 24 годишен, 124 кг, 1,81 е висок Юрий. Доста сериозни състезания прави от началото на тази година Юрий Божанов, след като миналата година в родния си Бургас се присъедини в редиците на най-силните мъже. След всяко изминало състезание се по-добре се представя. Върка малко техниката. Определено трябваше хубаво да напълне с тялото си. Успя обаче да тръгне, коригира и техниката си. Продължава да набира скорост с ситни крачки Юрий Божанов. Добре се справя за момента, просто труден старт ще му изяде ценни секунди. За момента добре поддържа скоростта си Юрий Божанов. 35 секунди, 97 стотни, има за какво да се радва. Добро постижение.
добър резултат даде Юрий Божанов. Просто трудният старт, липсата на опит му изиграха лоша шега и загуби ценни секунди. Следващия на старт е Иван Янакиев. Той е на 25 години, 118 кг, 1,90 е висок от Ямбул. Иван в Царево за пръв път се сблъска с толкова тежък камион. Да видим дали ще използва това, което е научил. Определено има доста да работи върху техниката си. Не използва лично тегло. Определено прави доста излишни движения в момента. Бърка технически, опитва се да тръгне на големи крачки. Коригира се малко. Успява преки всичко с невероятна сила и упоритост да задвижи превозното средство. Сега напредва, но просто трябва да е доста по-много изправен е в дърпането си Иван Янакиев. Трябва да легне хубаво напред и да направи с ситни крачки. В момента добре се справя, много упорит той. Видим дали ще успее да завърши цялата дистанция в тайм лимита. Включи се, 59 секунди, 19 стотни за Иван Янакиев. Успя да завърши дисциплината и да премести автомобила на 20 метра. Трудно тръгна, но набра скорост Иван Янакиев. Кристиан Йорданов е следващия на старт, 19 годишен, 82 кг, 1,75 от София. Кристиан е най-лекият състезател в днешното състезание. Въпреки всичко, всяко изминало състезание се по-добре се представя. Доста опит и техника на трупа Кристиан Йорданов за изминалите състезания. Опита се, хубаво тръгна да ляга напред, за да задвижи превозното средство, но в последния момент не успя да завърши движението, заради това трудно му се получи и тръгването. Успя обаче да компенсира със сила, задвижи пожарната и сега набира скорост, коригира си и походката. Да видим на колко ще спре хронометрите Кристиан Йорданов. 46 секунди, 62 стотни. Невероятно постижение. Все пак 82 кг срещу 18 тона. Адмирации за този състезател. Следващия на старт е Дарек Штелуи, 22 годишен, 123 кг, 1,97 е висок Дарек от София. Мощно напъва Дарек, но трябва да легне повече напред. Затова трудно му се получава тръгването. И се разконцентрира, започна да го дърпа в различни посоки тежестта. Успя да задвижи въпреки всичко превозното средство, но трябва да наблегне на бързината на придвижване. Проблемът е, че е много изправен и оттам идват всичките проблеми на Дарек. Трябва да поработи върху техниката си. В Царево като че ли се оправяше по-добре. Просто е много изправен и това го бави допълнително. Успя да завърши дисциплината. 40 секунди, 85 стотни за него. Кристиан Златков е следващия състезател на старта, 21 годишен, 100 кг, 1,80 е висок. Кристиан от Плевен, един от доста опитните и технични състезатели, винаги успява да компенсира липсата на сила с техника. Много работи върху техниката си Кристиан Златков. Дърпането на превозни средства са едни от коронните му дисциплини.
много технично и хубаво тръгва и успя да задвижи превозно средство изцяло с инерцията, която му даде собственото му тегло. Хубаво падна напред и тръгна с превозно средство. Това, което се опита да направи съименника му Кристиян Йорданов, не успешно. Много бърз, много бърз Кристиян Златков. 28 секунди, 92 стотни и първо време за Кристиян Златков. Отдигна изискванията през следващите състезатели. Рамон Касагранда стартира последен. 28 годишен, 97 кг, 1,78 е висок Рамон Касагранда. От Румъния Букурещ е Рамон. Опитен състезател. Доста силни турнири направи тази година Рамон. Определено иска да повиши собственото си спортно майсторство, за да има шанс на по-големите спортни форуми. Добре тръгва Рамон, добра ли не на скорост разви. Трябва да е доста бърз, за да надбяга Кристиян Златков. Добре се справя за момента, концентрирано дърпа. Добра техника. Обърси Рамон Касагранда, 29 секунди, 21 стотни, но лидерството продължава да е за Кристиян Златков, който го води с 1 секунда. Втеглянето на камион, първи Кристиян Златков с 28 секунди, 32 стотни, втори Рамон Касагранда с 29 секунди, 91 стотни и трети Стефан Рошка с 32 секунди, 91 стотни. Поканата, да ни кажете каква така спортна програма имате в града, той се по-хубав става, миналата година голямо разрушение. Спортната програма в община Приморско е доста богата. Има състезания в спортната зала по волейбол, по баскетбол. Не са забравени морските спортове. Плажен волейбол. Също така и подводен морски риболов, ветроходство. Така че община Приморско се е погрижила и в септември да продължи със спортната програма, състезания с джетове и охрол. Надяваме се и ние да допренесеме за, така, за богатството на спортния календар, пък и да допренесеме и за развитието и на туризма. Ето сме поканили сме и чужди състезатели. Мускули и адреналин, какво по-добро с вас Приморско. Да, силните срещу другата. Благодаря ви още един път за поканата. Отново си с фанелката на водача във временото класиране. Явно ти носи късмет. Първи си в първата дисциплина. Малко трудно тръгнаха нещата. Тежко ли беше? Не, не, камиона беше лек. Поне за мен, моите приятели... Въпрос на техника, може ли? Въпрос на техника, абсолютно. Учетата трябва да повече да потренират техниката, иначе телосложението ни е добро. Но за втеглянето... Как се виждаш във втората дисциплина? Пак първи. Право. Желаваме ти успех. Благодаря. Доста сериозна конкуренция днес. Ще се справим. Добре. Успех ни пожелавам. Благодаря. Как се чувства за първи път в България? Добре. Първото упражнение беше доста тежко. Искам да кажа, че камиона беше доста тежък, 18 тона. Доста тежко упражнение за напреднали. Как мислиш, че се представиш на кобилиците? Ще бъде доста интересно. Тежестта също не е малка. Още повече става въпрос за живо тегло, което допълнително дебалансира при ходене. Успех ти пожелаваме. Втората дисциплина в днешното състезание – щафета кобилици, 300 кг. Състезатели трябва да изминат 10 метра с 300 кг.
и след това останалите 10 метра с 380 кг. Първата кобилица е с живо тегло, ето тези хубави момичета, които обаче доста затрудняват нашите състезатели, тъй като дебалансира допълнително уреда. Ани Анакиев не е уцелил центъра на тежестта, което допълнително го затруднява и доста го измори, за да компенсира със сила. Отказа се от 380 кг. Може би си измори много на първата дистанция. Решава да запази силите си. Доста трудно тръгна той и на камиона. Тежко състезание за Иван Янакиев. Втори на старт Кристиан Йорданов. Много е важно състезателя да напасне точната височина, на която ще носи кобилиците. Добро дърпане направи Кристиан Йорданов. Си има на предвид, че е най-лекият състезател. Добре се справи с 18 тона. И той не е разпределил добре тежестта и оттам това му пречи на баланса. Повлича го тежестта в различни посоки, затова я изпуска. Просто не е се хванал центъра на тежестта. Това го затруднява доста. Да видим на 380 кг как ще се представи. Идва от трибоя Кристиан Йорданов. Силен клек има и тяга. Има дали ще успее да се координира да ходи с тази тежест. Истина проблем с координацията му при ходене има Кристиан Йорданов и оттам му падат доста резултатите. Следващия на старт е Тарек Щелуи. Кобилицата е една от силните дисциплини на Тарек. Доста добре е балансирал кобилицата. Точно по средата на гърба му се намира, много бърз. Вървяната линия е на скорост 300 кг. Сега да видим 380 кг как ще се представи Тарек. Много убедително тръгва. Много е бърз. Перфектна техника показва. Заклати малко, но Тарек Щелуи 21 секунди и 31 стотни първо време до момента. Юрий Божанов е следващия на старт. Убедително тръгва. Но е много внимателен Юрий Божанов. Трябва да заложи на скорост при изпълнение на това упражнение. Да видим 380 кг, дали няма да са препани камък за Юри. Определено доста убедително тръгна. Клати обаче, което допълнително го затруднява, затова е изпусна. Трябва да се научи да ходи без да движи таза, защото разлюлява тежестта и го изпуска. 39 секунди, 22 стотни за Юри Божанов. Стефан Рошка е следващия на старт. Убедително тръгва Стефан. Обрали не е на скорост. Бърка се, хвърли по-рано кобилицата на предхождащата черта, което определено от коства ценни секунди. Видим как се справи с 380 кг. Много добре и стабилно напредва Стефан Рошка. 36 секунди, 9 стотни спря хронометрите Стефан. И сега на старт Рамон Касагранда. Много убедително и бързо тръгва. Много е стабилен в носенето на 300 кг Рамон. Да видим с 380 кг как ще се представи. Но успя да тръгне с тях. Трябва да поработи върху баланса си и той. Определено напредва доста добре. 36 секунди, 9 стотни. Накара го да премести. Както знаете, цели удар трябва да мине чертата, финалната линия. Заради това и главният съдия
Домощиев му оказа да премести, да измине с цели уред разстоянието. Християн Златков прави невероятно представяне това състезание. Много бърз, много бърз. 16 секунди 9 стотни за Християн Златков. Първо време 16.09. Златков! Най-бърз на кобилицата Християн Златков с 16 секунди 9 стотни, следан от Тарек Щелуи и Рамон Касагранда. Временното класиране убедително води Християн Златков с 14 точки, Рамон Касагранда втори с 11, Стефан Рошка и Тарек Щелуи делят третото място с по 9 точки. Завърши втори на кобилицата щафета. Как го усещаш? По-лесно ли беше от първото упражнение? Да, по-леко беше, но след дърпането на камион си е доста сложно. Но въпреки всичко беше много добро упражнение и ще дам всичко от себе си на следващите. Ти си добър на локлифта и на дъмпела. Надявам се, че е така. Ще видим. Както казах, изглежда наистина ти носи жълтата фанелка Десмет. За второ упражнение първи. Ще успееш ли да държиш преднината? Ще дам всичко от себе си. Аз имам 3-4 секунди, които имам физическия капацитет да дам всичко от себе си, да мога да доминирам на тях и след което мога да отпусна време на това упражнение, че да запазя системата. Точно така, трябва да си направиш много добре тактика, да си добър в тактика. Да. Трябва да се изготвиш план за всяко състезание и да стопим индивидуално за всеки човек. И състезател. Успех ти пожелавам. И това да видим на третата дисциплина как ще се случи нещата. Много добро състезание в момента. Да, доволен съм и аз. Добро продължи така. Третата дисциплина в днешното състезание е силова щафета. Състезателите трябва да повдигнат три пъти дъмпел с тегло 40 кг, след това да повдигнат веднъж локлиф 100 кг и да завършат с повдигане на 100 кг бордюр. От доста нестандартно упражнение. Пръв на старт Християн Йорданов. И сега преминава на 100 кг локлифт. Чисто мощно дигане за Християн. Има лек наклон, който го повлече, не прецени явно силите си. Добре се справя до момента. Видим дали ще влезе в тайм лимита, който е една минута. Камъка вече е на гърдите му. Сега е много важно да намери центъра на тежестта, да го балансира и да го изхвърли с цялото си тяло. О, малко, много малко не му достигна, за да изпъне ръцете и краката. Приключи участието си Християн Йорданов с резултат от 51 секунди за първите два уреда. Следващия на старт е Иван Янакиев. Никакъв проблем за него този дъмп по 40 кг. Чисти вдигания. Отправя се към локлифта Иван Янакиев. Добре се справи с дъмпела. Е някаква тежест, която ще го затрудни него. Доста силна раменна и горна част има Иван Янакиев. И локлифта вече е повдигнат. Знаем как ще се представи с дигането на този 100 кг бордюр. О, е важно да намериш център на тежеста, както и при кръглите камъни. Перфектно дигане за Иван Янакиев. Той успя да изпълни цялата дисциплина за 50 секунди 47 стотни. Следващия на старт е Юрий Божанов.
мощни вдигания прави с 40 кг дъмпел Юри. Следващото упражнение е локлифт. Една бройка трябва да направи състезателя. Мощно бръща. Опитва се да изтласне тежестта, но не залага достатъчно много на силата, която ще му дойде от краката. Се отказва обаче Юри Божанов. Продължава да прави опитите си и се убеждава, че няма да стане този път. Да видим как ще се представи на 100 кг бордюр. Доста тежко упражнение. Видим дали ще успее да намери центъра на тежестта, за да повдигне този бордюр, който иначе не е толкова тежък. Не успя да го повдигне Юри Божанов. Следващия на старт е Стефан Рошка. Много бързи, мощни вдигания прави той на 40 кг. Не го усети този дъмпел. Сега да видим как ще се справи с 100 кг локлифт. Доста неудобна тежест. Като знаете, далече от тялото, перпендикулярен хват. Много добре се представи на локлифта, не го затрудни въобще. И сега не можа да подходи правилно. Добре, мощно изхвърлено, но успява да заключи лактите. В края на третия опит успява да заключи успешно лактите Стефан. Прибърза 39 секунди, 41 стотни. Явно от опита си да бъде максимално бърз, направи някои елементарни грешки. 39 секунди, 41 стотни за Стефан Рошка. Сега на старт Рамон Касагранда. И за него 40 кг дъмпел не е нещо, което ще го затруднят. Знаете, дръжката на дъмпела е доста широка, което определено затруднява състезателите. Сега на локлифта. Перфектно вдигане. Доста по-голям локлиф има в актива си на Рамон. И сега към камъка. Явно няма много опит с вдигането на камъка. Трудно го обърна. Но успя и той веднага да изпъне лактите. Доста по-добре се справи Рамон Касагранда. 32 секунди, 63 стотни. И за момента повежда класирането в това упражнение. Да видим какъв ще е отговор на нашите момчета. Тарек Щелови на старт. 40 кг определено не е дъмпел, който ще затрудни Тарек Щелови. Доста по-тежък дъмпел има в актива си. О, бързо. Прави тези три вдигания, които съдията Домощиев признава за успешни. Сега да видим 100 кг локлифт. И той е горе, чисто вдигане за Тарек Щелови. Сега да видим дали ще успее да хване техниката на този бордюр. Не се засили първия път достатъчно. След това вкара инерцията на тялото и се получиха нещата. 38 секунди, 84 стотни за Тарек Щелови. И сега Кристиян Златков, който води в днешното състезание. Перфектно дига тези 40 кг. Локлифта определено 100 кг не е нещо, което ще го затрудни. Мощно обръщане. Перфектно дигане. Избърза да хвърли локлифта. Видим сега дали е преценил и той нещата чисто технически. Много добре, много добре го дигна. От прибързване обаче го повлече и го изпусна, но преди това съдията беше дал сигнал, че приема опита за успешен.
28 секунди 37 стотни за Кристиян Златков. В силовата щафета първи Кристиян Златков, последван от Рамон Касагранда и Тарек Щелой. Във времето касиране убедително води Кристиян Златков, 21 точки, последен от Рамон Касагранда 17 и Тарек Щелой 14. Стефан Рошка е само с една точка под Тарек Щелой. И на силовата щафета отново първи. В доста добра форма си. Днеска ще издържиш ли до края на състезанието? Мисля, вече чувствам доста голяма умора, но ще дам всичко за себе си да се представя и на другите упражнения подобаващо и във форма. Значи ако беше по-тежък локлифта, ти е обикновено на по-леките дисциплини си доста бърз и силен. По-големите килограми, сега да поработиш малко, как мислиш нещата? Да, трябва по-голям физически капацитет и повече и по-голяма маса. Задължително. Ще видим как се представиш по-натам. Благодаря. How do you feel? You make как се чувстваш, ти стана втори на локлифта и на дъмпела? Дъмпел. Те не бяха много тежки, но се изискаше бързина. Да, но състезанието е доста тежко. Останалите състезатели също не са за подценяване. Те се справят много добре. Трудно стартира, но след всяко упражнение става все по-добър. Да видим как ще се справиш на следващото упражнение. Как си на фермерската разходка? Да, добре съм. В Царево се справи добре. Каква е най-голямата тежест, която си носил? 135 кг. Надявам се, че ще ни покажеш. Как върви състезанието? И ти нещо трудно тръгна? Трудно начало, определено с камиона, неочаквано бавен старт. За сметка на това наваксах на кубинцата. Ти е добра техника показана, но нещо трудно тръгна това камион. Нещо трудно тръгна при мен и аз не мога да си обясня защо, може би трябва да се поработи допълнително. Добре си, да, е добре екипиран си. Чувство наистина не мога и аз да си го обясня. На силовата щафета добра подготовка показа. На силовата щафета, да, бързина също имаше. Успях да се справя добре. Набира скорост, да видим на фермерската как очакваш шатба с 2 по 135. Там определено ми е сила, очаквам може би първото място. Успех ти пожелавам. Здравейте, приятели на спорта! Започват супер сериите. Единственото предаване в България, в което каним истински спортисти да кажат как се хранят, как тренират, какви добавки използват, за да бъдат винаги във форма. Днес специален гост ни е един истински културист, Николай Косадинов. Здравейте! Здравей, Ники! Поканихме те, тъй като ти си републикански шампион в категория 90 кг културизъм. Би ли си представил накратко за нашите зрители? Здравейте, казвам се Николай Костадинов, шампион до 90 кг тази година на турнир Пловдив. До сега съм бил класически културизъм, сега минавам в категория до 90 и надявам се натам и по-нагоре. Останете с нас до края, за да забравете как за кратко време, в рамките на над 2 години, може да минем от класици към културизъм и да запазим една наистина перфектна форма. Тази година в Пловдив ти показа една наистина зашметяваща форма. Дори излизайки на сцената за абсолютната титла вече, да ти кажа, доста от нас мислиха, че ти ще я вземеш. И видяхме така леко разочарование в твоите очи, когато обявиха Йовко. Как се почувства въобще, какво ти мина през главата тогава? Ами, наистина очаквах да стана аз първи. Но все пак това, за което отидох аз да стана първи в моята категория, го постигнах. Нали, щях да се радвам да стана и абсолютен, но мисля, че има време. Другия път ще стана. Радвам се, че така се получиха нещата. Да, наистина, малко ме беше яд, но продължаваме. В крайна сметка основната задача беше изпълнена. Да. Готвеш ли се за септември месец, за републиканството? За септември не. За септември ще почина.
евентуално до година на пролет, ако се получат нещата както трябва. Добре, имаш ли намерение да качваш в още килограми, тъй като ти от косици минал в културизъм, което си е доста голяма стъпка? Да. Ще се качваш ли в 100 кг или 95? Ами, определено искам да се кача, понеже съм много висок. По-висок съм от всичките състезатели до 90 кг. Категорията бяхме 12 човека, бях най-висок и мисля, че минимум 95 трябва да съм категория, минимум. Ще видим, ако станат нещата както трябва, може би до 100 ще издадат. Супер! Къде се намира тренировката за крака в твоя седмичен сплит? Като втора тренировка. А другите мускулни групи как са разположени? Първи ден започвам с кърди и бицепс. След това са, нали, краката, после рамене, трицепс, гръб и трапец. Изключително обикновена ми е програмата и не я сменям независимо какъв период от подготовката съм. Така тренирам вече продължение на 2 години. И все още има ефект. Да. Добре, а краката днеска няма да бъдат тренирани по стандартната тренировка, клек-клек, прес, напади и прочее, ще бъде обърната малко наобратно. Да. И то не с 4-5, а с 10 упражнения. Кое ще бъде първото от тях и защо започваш с него? Първото упражнение започвам с прасец на Смит машина. Започвам с прасеца, понеже мисля, че той ми е най-изоставащ от краката. След това наблягам на задно бедро, което мисля, че е на второ място като мускулна група, която по-ми изостава. И чак накрая оставям предната част на бедрата, понеже там мисля, че вече няма смисъл да наблягам повече. Тоест, отново твоята тренировка подредена спрямо твоите приоритети. Да. Мускулна група, която искаш да развиваш повече, е в началото, когато си свеж, тази, която ти е да развита така или иначе, е по-към края. Да. Добре, нека видим първото упражнение кое е. Първото упражнение е на Смит машина прав. Тук изпълнявам по малко по-различен начин. Не слагам никаква степенка отдолу или нещо, което да ми повдига пръстите. Идеята ми е директно от земята да повдигам нагоре, защото това упражнение го използвам за моя прасец, понеже има два типа пръци. Едните са, които са по-дълги и другите, които са по-къси. При по-късите е хубаво да правя така от машина, за да може да разтяга прасеца. При хора, които са като мен с по-дълги крайници, е хубаво упражнението да бъде с не цялата амплитуда при изпъването и горе при свиването. Затова го правя директно от земята. Нека да го видим. Продължаваме с второ упражнение за прасец. Прия пример към него, кажи ни само колко серии правиш за прасците и съответно какви са повторенията, тежко или леко? Правя по 4 серии, като започвам с 2 работещи и 2 работни серии, като гледам всяка една следваща серия да е с по-тежко. Ако не мога да и на по-тежко, тогава поне паса повторенията. Добре, колко горе-долу повторения търсиш? При прасеца търса в работещите серии 15, дори 20, а в работните серии не по-малко от 12 повторения. Нека да видим и второто упражнение. Започвам с задното бедро. Първото ми упражнение е сгъване от лек. Започвам с него поради причината, че е най-базовото упражнение.
Тук вече мога да работя с по-големи тежести, за да мога да подготвя мускула за следващите упражнения. Продължаваме с нашето четвърто упражнение, което се явява второ за задното бедро. Защо правиш две за задно бедро и кое е то след това? Правя две упражнения за задно бедро, понеже все още си мисля, че може още да се наблегне на него. Второто упражнение правя сгъване прав с свиване първо единия крак, после другия крак. Когато съм в предсъстезателна подготовка, между краката не почивам. Когато гоня хипертрофия на мускула, тогава вече почивам. Нека да го видим. Продължаваме с тренировката. Следващото упражнение е? Следващото упражнение е римска тяга. Нея правя за последно упражнение за задното бедро, понеже според мен това е упражнение с два типа натоварване. Едното натоварване е тип стречинг. Заради това използвам тази степенка, за да мога да пусна максимално надолу, за да мога да разтегна задното бедро. И вече второто натоварване е съкръщаването, когато дигаме. Идеята при вдигането е да не влиза, да не дърпате с кръста, а да дърпате с задното бедро. Това с течение на времето човек сам ще го усети и ще се усъвършенства. Нека да го видим. Краката са леко присвити, спънатите гърди. Тази се пуска назад и се пуска максимално надолу. Нападите, започвам с напади. Тя ги правя като преходно упражнение между задното бедро и предното бедро. Тук движението е това нещо. Пуска се крака напред. Още назад. След нападите започвам с лек екстензии за предната част на бедрата, като тук всяка следваща серия гледам да увеличавам тежестта. Повторенията остават между 15 и 12. Thank you.
Продължаваме с упражнението на всички упражнения, именно клека. Оставя се го доста по-назад в тренировката. Каква е причината и как го изпълняваш? Значи, първо, това ми е любимото упражнение от абсолютно всички изобщо. За мен, когато започна клека, тогава започна тренировката. До сега, нали, наблягах на по-слабите мускулни групи. Слагам го по-към края, защото мисля, че ми е доста по-развита предната част на бедрата, отколкото задното и прасците. И заради това тук го оставям по-към края, като работя с голяма тежест, но тежест, която е поносима за мен, за да мога да си направя минимум 8 повторения и това е само в основен период. Изпълнявам клека по малко по-различен начин. Правя непълна амплитуда догоре, не изпъвам коленете максимално, а правя така нареченото от мен помпа, за да мога натоварването на бедрото да е през цялото време. Така може да се работи с по-малка тежест, а натоварването да е драстично по-голямо. Мускул, няма време да почине. Нека да го видим. Тук правим 4 серии по 15 повторения. Отново не заключвам коленете, леко свити ги оставям. Вече сме на 10-то упражнение за крака, в случая то се явява и последно. Кое е то? Всъщност колко времето отнема една такава тренировка? Не повече от час 15 минути. За 10 упражнения за крака? Да. Супер, това означава, че много интензивно правиш всичко. Да, гледам да почивките, въпреки че когато съм в основен период ги държа по-големи, за да може да ми се възстановява гликогена между сериите. Но когато съм в подготовка, тя дори до 1 час успявам да я привърша. Добре. Да видим последното упражнение, тъй като малко по-различно. Да, последното упражнение отново са леки екстензии. Правиме само 2 серии, които са по 20 повторения. Идеята ми тук е, в някои фитнеси има дъска, която може да поставите напречно на пейката. Аз тук поставям диск, като лягам върху него, за да мога да акцентирам върху горната част на бедрата, която при повечето случаи, когато се прави леки екстензии, тя натоварват капката на предните бедра. Заради това идеята ми е тук натоварването да е по-различно. Лягам и спъвам гърдите. Движението е малко по-късно, отколкото обичайните екстензии. Това нещо. Натоварването вече тук е предимно в горната част.